Хари, приятели! Днес ще чуем две прекрасни забавления на Рада и Кришна, но преди това нека да дадем нашите почитания на Шила Прабхупада и на всички наши духовни учители, по чиято милост слепият може да вижда звездите в небето, куцият да прекуси планини и немият да стане изкусен оратор. И така, друга лила, в която Кришна се дигизира като гопи, жена, е когато той се появява във Варшана като жена доктор. Кришна използва това в различни части на Вриндавана. Със своя мелодичен глас, напълно омайващ гопите, той предложил безплатна консултация на принцесата на Варшана. По това време Шимати Радарани страдала от висока температура, треска, причинена от мъката от раздялата с Кришна. Затова докторът бил изведен в вътрешните покои на Шимати Радарани, където тя поздравила пациентката си, като докоснала нозете й. Близките й казали, че така наречения доктор, че Шри Рада страда от любовна сърдечна болка. Затова докторът взел да мери пулса на Шимати Радарани. Той казал да донесат сандалова паста и мокър чаршаф. Докато гопите се разтичали да донесат нещата, те чули тревожния вик на Шимати Радарани. О, приятелки! Тази докторка трябваше да ми измери пулса, за да изпише лекарство за измъченото ми сърце. Но уви, тя не се докосва само до китката на ръката ми, но и до всички части на тялото ми. Помощ! Помогнете ми! Гопите бързо се втурнали обратно в стаята на Шри Рада и открили своята царица напълно излекувана от лечението на докторката. Хари Кришна. Има известна Ман Лила, когато Шимати Радарани се сърди на Кришна. Веднъж в една от малките горички на Вриндавана, Вивихара Ван, Кришна свирил специална мелодия на своята флейта, викайки Шимати Радарани да дойде. Нещо подобно на тази мелодия. Но и така с Шри Рупа Манджари и няколко свои прислужнички Шимати Радарани се появила. След като божествената двойка се поздравили един с друг с топли думи, сред разсъхналите дървета, те седнали в красива кунджа, горска беседка. Ачарите казват, че гората приела като чест да приеме Кришна и неговата любима, и тя проявила цялата си сладост и изобилие в смирено настроение на служене на Божествената двойка, което е въплъщение на всички природни красоти. Лек ветрец носил аромата на цветята, жужението на пчелите изпълвало градината и песента на куковиците била като оркестър, повтарящ «Джай Шам! Джай Шам! Джай Шам!» Изключителен оркестър. В този момент обединената аура на Рада и Кришна осветила цялата градина с изумрудено сияние, като знак на благодарност за служението, което горишката отдава на Рада и Кришна, изпълвайки очите на прислужничките и горските обитатели с блаженство. Кришна има синя аура, а Шимати Радарани златна, и когато те си комбинират, то става зелена изумрудена. След това обаче, по аранжамента на Пурна Маси, вътрешната йога мая енергия на Кришна, нещата не тръгнали както трябва. Сиянието на Кришна било като огледало и показало на Шимати Радарани нейното отражение, и тя си помислила, че там има друга гопи. Тя не могла да познае себе си и била убедена, че друго момиче седи между нея и Кришна. Разгневена от очевидната изневяра на Кришна, тя му обърнала гръб. Тази неочаквана и необяснима промяна объркала Кришна. Но ачарите казват, че този особен вкус на любовния екстаз накарал Кришна да види собственото си отражение в огледалото на сиянието на Шимати Радарани, което той приел за друг младеж. Случило се същото. Кришна бил шокиран, изумен.
Той никога не очаква от Йошимата Ядарани ще позволи на друг красив младеж да застане между тях. Тогава той е обърнал гръб на Шимата Ядарани. Опитайте се да си представите. Те седят на една и съща асана, място за сядане, обърнали гръб един на друг. Шимата Ядарани си мислила: как дръзва Кришна да прегръща друга гопи в мое присъствие? А Кришна си мислил: не мога да повярвам, че Шимата Ядарани си е намерила друго момче. За щастие, група Манджари била наблизо. Тя разбрала какво се случва и решила да се намеси с особен план. Рупа Манджари погледнала Кришна и казала високо: ей, Мукунда, я не ми намигай! Кришна бил изненаден и казал: Рупа Манджари, аз не съм ти намигал. Но Рупа Манджари отвърнала още по-силно: да, ти го направи, ти го направи! Кришна казал: не съм го правил! И го казал още по-силно. Не може ги да търпи как Кришна се кара с нейната прислужница Рупа Манджари. Шимата Ядарани се включила: Кришна, престани да намигаш на Рупа Манджари. Кришна казал: но Рупа Манджари лъже, аз никога не съм и намигал. Шимата Ядарани казала: тя лъже, Рупа Манджари не знае как да лъже. Накрая тя заключила: така или иначе, аз нямам намерение да разговарям повече с теб, Кришна. А Кришна казал: аз също не мисля повече да разговарям с теб, Раде. В този момент всички манджари вече не можели да се сдържат и всели да се смеят, виждайки как отражението на аурата на Божествената двойка създава нелепо недоразумение. Ачарите казват, че смеха на манджарите бил като искра, която запалила сухата слама на взаимното желание на Ради и Кришна да разрешат спора. Затова те се засмели, обърнали се отново един към друг и се прегърнали. Рупа Госвами споменава това забавление в Уткали Кавалари. Тъй като Рупа Госвами е Рупа Манджари на Голока Вриндавана в духовния свят, затова в този стих той говори в своята вечна форма като Рупа Манджари. О, влюбени, които рядко се срещат, но винаги копнеят да се видят. Кога аз, преструвайки се, че се оплаквам, ще ви накарам да се усмихнете. О, Мукунда, защо ме изкушаваш с танцуващия си кос поглед? Престани, спри да ми намигаш. Рупа Госвами споменава тази лила, когато присъствал като Рупа Манджари. Ши Рупа Госвами ки джай, ши Раде Кришна ки джай. Шила Прабхупад ки джай, Вриндаван дам ки джай, Гаур Премананди, Хари Хари Бол.